Новият Mercedes E-клас показва мускули. До момента това е класическата бизнес лимузина par excellence, почти една година вече на пазара, но сега от AMG ни показват Power версията. При това не само на лимузината, но едновременно с това и на комбито. Това е новият E53. А това е нещо важно, защото доскоро имаше E53 и E63, но актуално в Штутгарт говорят вече само за 53, с което трябва да си вземем с богом с 8-цилиндровият агрегат. Защото тук отдолу вече има само редови 6 цилиндъра, за сметка на това с иновативни плъгин компоненти, така че в крайна сметка по отношение на мощността все пак стигаме относително далеч. Ако искате да научите всички детайли, ако желаете да разберете защо има дребни промени при дизайна, ако се интересувате от техническите характеристики, в случай, че просто проявявате любопитство, по-късно тази година ще направим и първото ни тестово шофиране, така че останете на този канал, защото тук ще разберете всичко важно. Естествено, при AMG всичко се върти около по-доброто представяне, така наречения перформанс, но то върви винаги ръка за ръка с шоу и бляса, както и едно по-особено позициониране. Поради тази причина E-клас сега е с спортно трико, а от AMG сериозно са напомпали автомобила. Виждате типичната за AMG предна решетка Pan Americana с тези отвесни ламели, макар тук добре завуалирани, защото този модел е с така нареченият нощен пакет Night Package, ще рече всичко издържано в тъмен хром. Отдолу имаме променена предна престилка с полен. Налични са най-вече нови калници, които са надали с 11 мм, с което моделът изглежда още по-мускулесто, стъпва още по-атлетично на пътя и освен това отваря достатъчно място за новите 21-цолови джанти, класически криле в страниците, навсякъде надписи, лога AMG, черен хром, капачки на външното огледало от карбон и естествено отзад елегантен спойлер. И накрая 4 тлъсти на крайници на ауспуховата система, макар звукът от 6-цилиндровия двигател вече да не е така мазен в сравнение с 8-цилиндровия. Именно това е повод да се върнем няколко крачки напред, защото при AMG винаги най-важното и на първо място е двигателят, поради което ще повдигнем капака, за да погледнем какво се крие под него. Феновете на AMG сега трябва да стиснат здраво зъби, щом погледнат под капака на E53, защото комбинацията от цифри вече загатва какво ги очаква. А именно, че 8-цилиндровият мотор е история. Окей, изглежда изящно, но са вече само 6 цилиндра. Все пак от Mercedes са се погрижили за солидна порция Valerian, като са апдейтнали E53 до plug-in хибрид. Ще рече, към тези 330 кВт на 3-литровият 6-цилиндров агрегат се добавят допълнителни 120 кВт от електродвигател, така че накрая под черта имаме 585 конски сили или при Race Start дори за кратко 612 конски сили. А това е абсолютно същата мощност, която разполагаше стария 2.8 в последният E63. Освен това, тук имаме приблизително 180 конски сили повече в сравнение с стария E53, а ако надникнем при конвенционалния E-клас, към момента там всичко приключва при 381 коня. Окей, вече нямаме 8 цилиндъра, но въпреки това тази кола си остава най-мощният E-клас в портфолиото. А добрата новина в случая е, че с плъг-ин модулите сте в състояние около 100 км да изминавате само на ток, както ако вярваме също и на нормативния цикъл, разходът ще падне до смехотворните 0,8 литра. Както отвън, дизайнерите на AMG лекичко се обърнали хастара и отвътре. До сега бизнес салон и луксозен лаунч, сега по-скоро изискана фитнес зала. Имаме относително стегнати кресла с дълбоки изрезки, естествено с релефното лого на AMG штамповано в подглавниците. Имаме доста декоративни елементи от карбон, разполагаме с нови графики върху супер екрана, звуковата програма е леко променена и най-вече може да се хванем за доста по-ергономичен AMG волан с контролери на режимите за движение под спиците. Това удобно кормило действително е необходимо, защото докато конвенционалният E-клас е по-скоро добродушният реещце по магистралата луксозен лайнер, буквално буклъщащ лаком километрите по мега дълги дестинации, тук нещата опират и до страстта към острите завои. Все пак колата разполага с до 750 Нм въртящ момент и всяко предизвикателство се атакува с необходимия хъс в момента, в който натиснете педала на гъста. Поне това ни обещават инженерите
колите от AMG и подмята числа, от които ти заглъхват ушите. Максимална скорост 280 км в час, ускорение от 0 до 100 за 4.0 секунди, а с Race Star дори за 3.8. Те моделът или комби версията е също приблизително така бърза с 275 км в час максимална скорост и при ускорението си дава малко повече време от 1-2 десети от секундата. А когато се движите само на ток, все пак може да вдигнете 140. Но между нас казано, разработчиците на AMG могат да ни разказват и описват много, но както казват англоязичните, проверката на пържолото опира до нейното изяждане. Така че истински приключенски ще стане, когато напуснем студиото и излезем на пътя. Тогава ще разберем дали 6-цилиндровият агрегат е достоен да носи короната на 8-цилиндровия батко, дали запазва радостта и най-вече емоциите. Заслужава си да изчакаме заедно. Ето това бе първата ни среща с AMG версията на E-Class, вече 53, а не 63. Това е вече новото магическо число, което тук е в главната роля. Мрънкането и възмущението в интернет форумите беше гигантско, когато се разбра, че последователите на AMG страстта трябва да се сбогуват с 8-цилиндровия двигател. Не само при C, но и при E-клас. Хората от AMG са категорични и не ни оставят никакви надежди, че това решение е окончателно и че V8 няма да се върне в продуктовата гама. В същото време съм почти убеден, че няма да се задоволят с актуалната мощност, така че твърде вероятно рано или късно ще станем свидетели на лека добавка. Как върви колата, ще разберем. На теория обаче новият E53 се доближава доста до стария E63. Това между другото важи също и за цената. Преди E53 в Германия струваше почти 90, а E63 малко под 130 000 евро. Когато новото поколение се появи това лято при дилерите, ще трябва да се настроим на ниво от поне 120 000 дарки. Ще рече и тук ще бъдем по-близо до E63, отколкото до E53. Näher am 63er als am 53er.